Хей, хубави деца, салени лица, идвам аз с много песни, много слънце, с много песни и игри. Искам с вас да потанцувам, да пея и да се посмея. Какво според теб значат зелени дни? Какво са за теб зелените дни? Като чуеш зелени дни, какво си представяш? Ами, че всичко е с трева и дървета са разцъфнали, грее хубаво слънчице. Това са зелените дни. Хубаво е, че се събраха най-накрая, мисля, не най-накрая, това вече много години така става, да се събират хора, да презентират новия, т.е. стария начин на мислене, т.е. че ние все пак произлизаме от природата, нали, а не от хладилника или от магазина. Нали, нещата растат, отглеждат се, всеко едно нещо, зависимо от това как го гледаш, си, нали, произлиза от него нещо, дали ти е хубаво, лошо и така нататък, и това нещо по някакъв начин е важно. Най-важно е най-напред мисленето, нали, позитивното мислене на хората, защото когато човек е позитивен, той е отворен към всичко и някак си може да усети на момента кое е най-доброто нещо, което може да направи. Това ми е любимата храна. Тая, която аз си я избирам, нали, избирам си я, подушвам и която си я готвя. И аз. Ако можех и да си отглеждам живи и здрави един ден, нали? Може заедно с нас да обработвате градината, сами да си наберете плодовете и зеленчуците. Може да влезете във фермата, да запознаете вашите дечица с това, кое животинче, как се казва, какво дава. Зелените дни са полезна изява, среща с приятели, нови хора. Едни дни за отговорни хора и за екологичен начин на живот. Пляшчо тръгна към леката, да си мие клаката. Бе чистичко прасенче с малко вито опасенче, но видя голяма локва и с нея ладо щопна. Пляшчо, пляшчо, стана кален. Да, но съм щастлив и шален. Тази година ще бъдем от 13 до 20 юли в Централен Балкан и там за една седмица всъщност ще изчистим няколко сметища, ще чистим Балкана. Така че който иска може да заповяда. Ще бъде две групи, два лъча, ще се почистват едното от хижа Плевен, тук от Априлци, през Джандема, Северен Джандем и ще отива към хижа Тъжа, а другото от юг тръгва, от Габарево, през Соколна и пак двата лъча се събират на хижа Тъжа.
природата е нещо, на което ние трябва да се радваме. Не тя да ни служи на нас. Природата е чудесна и място за игра. I think nature is very complex because you have nature in terms of kind of the wild nature out there in the mountains, in the sea, and then you have nature kind of like this in the middle of the city. А кое е любимото ти нещо в природата? Кое най-много ти харесва? Дърветата. И защо ти харесва най-много дърветата? Защото те имат листа, постоянно ни даряват звездо. Веселите птички тръгнаха на юг. Четка и боички, есен идва тук. Тръгна из градини с плодове цветя. След където има, всичко прави тя.